Да, аз го играя. По някой път Ахмед го играе. И други игри играем, но с Minecraft. Brawl Stars си игра друг и Roblox. Да мълчиш и звука ми е скручен, мога така да се направя клипче. Да, това е. Аз мога да лета от крила. Тук е лесно много. Тук всичко мога да направиш. И да сложиш брони на кучето, например. И всичко. Даже дрехи мога му сложиш. Което ще стоиш всичко. О, кута. Odeonsplatz. Umstieg zur U4 und U5. Change here for U4 and U5.